Здравейте на всички! Днес ще ви споделя как да създадеш собствен бизнес чрез технология за удължаване на живота. Нещо, което благодарение на информацията, която аз получих повече от преди 5 години и половина, промени моя живот и помогна не само моя живот да се промени към по-добро, ами и живота на моите близки и моите познати. Да удължим нашия живот, да бъдем здрави и да сбъдваме мечтите си. За тези, които не ме познават, аз се казвам Силвия Атанасова. Както казах, повече от 5 години и половина съм в холдинга. Също така съм и амбасадор на компанията и съм в ранг Брилянт 1 карат. Стартирах преди повече от 5 години и половина с идеята да подобря моето здравословно състояние, тъй като аз съм от хората, които обичат да се хранят здравословно и обичат да приемат хранителни добавки, за да набавям това, което не мога да набавя с храната си. Това, което ме впечатли е, че можех с една лъжица сутрин и вечер да набавям всичко, което ми е необходимо и резултатите не закъсняха. Проблема с щитовидната жлеза, с мигрената, с хроничния запек са вече в миналото. Така че когато аз видях резултатите с тази храна, споделяйки тези мои резултати, много хора ме последваха и те също получиха своите резултати. Но за какво става на въпрос, ще разберете малко по-нататък в нашата презентация. Целта на нашата презентация е да ви запозная с възможностите да стартираме саморегулиращите механизми на нашия организъм, които са заложени в самата природа. Те са създадени още от нашето раждане. Как нашия организъм да прави така, че ние да бъдем в нашите органи и системи да бъдат в баланс. Също така ще ви запозная как с готов продукт, който е придобил популярност в повече от 32 страни по света, да помогне на хората да бъдат здрави и това е доказано от стотиците хиляди хора, които са споделили своите резултати. Също така в целта на презентацията е да ви представя и много лесен и работещ модел, който може да ви помогне още в рамките на първите 2 месеца вие да достигнете доходи от над 500 евро, а защо не и повече с всичките тези инструменти, които ще видите, че нашата компания предлага. И разбира се, ако вие видите ползите за себе си, да вземете готовите стратегии за развитие в нашия холдинг. Какво е Вертера? Вертера е компания, която помага с храната от водорасли да поддържа хомеостазата на човека, да бъдем здрави, да бъдем красиви и да бъдем дълголетни. Компания, която стартира още през 2005 година и вече е доказала своите полезни продукти в повече от 32 държави. Храна, която помага на хомеостазата да бъде в баланс. А какво е хомеостазата? Това е състояние, физическо и химическо условие за подобряване на нашия живот. Благодарение на хомеостазата, нашия организъм е в баланс. Независимо дали навън е топло, както в момента, или е студено, нашата вътрешна температура е постоянна. Точно благодарение на хомеостазата. Също така, благодарение на хомеостазата е баланса и в нашите нашия хормонален баланс, баланса на pH в нашия организъм. Всичкото от това нещо се набавя, се развива благодарение на хомеостазата и също така това помага ние да бъдем здрави, организма ни да бъде в баланс, да бъдем в хармония
и естествено да се чувстваме добре. Но пък за това ни трябва и правилното хранене, защото хомеостазата се активира най-вече през времето, което спим, така че е много важно колко време отделяме за сън, важно е движението, което извършваме ежедневно, защото живота е все по-заседнал пред техниките, компютрите. И всичкото това нещо оказва влияние на хомеостазата, но когато ние имаме добър сън, когато ние имаме движение, когато ние пием достатъчно течности, предимно вода и приемаме храната, която да помогне на нашата хомеостаза, тя винаги ще бъде в баланс. Именно това предлага компания Вертера. Това е бъдещето, хомеофуд. Какво означава хомеофуд? Това е храна за поддържане на хомеостазата на човека. Хомеостаза е възможността на нашия организъм да се саморегулира и фуд е храна. Т.е. това е храна за нашата хомеостаза, защото тя най-добре се поддържа нашия организъм. Благодарение на тази храна ние можем да набавим абсолютно всичко, което е необходимо за нашия организъм. И не само, че можем да набавим всичко, което е необходимо, а същото време да изчисти всичко, което е вредно попаднало в нашия организъм, чрез водата, чрез въздуха, чрез храната, т.е. прави умен детокс. Изчиства шлаки, токсини, тежки метали, радиоактивни съединения. Абсолютно всичко, което е вредно, дори и ракови клетки, изчиства всичко, което е вредно от нашия организъм и набавя всичко, което е необходимо. И предполагам, че ще се съгласите, че никой няма да се погрижи за вашето здраве по-добре от собствения ви организъм, защото той има възможността, дадена от природата, да се саморегулира. Какво има в компания Вертера? В компания Вертера всеки един от продуктите има един базов състав и това е кафяво морско водорасло ламинария, което има повече от 100 милиона години еволюция под водата. Независимо от всички катаклизми, които са се случили през този период, това водорасло е успяло да оцелее и до днешни дни. Какво се оказва? Още през 1968 година, когато е имало вероятност от ядрена война, по това време съветското правителство дава задача на своите токсиколози да намерят средството, което да изчисти радиоактивните съединения, попаднали в човешкия организъм от една евентуална ядрена война. Тогава професор Курзун, който тогава е бил млад учен, започва да работи и да изследва точно тези кафяви водорасли ламинария, и установява, че те имат твърда клетъчна обвивка и трябва да има начина, който да може да се отвори, за да може да я усвояваме. И благодарение на неговото откритие, той открива, че освен, че ламинарията може да чисти шлаки, токсини, тежки метали, радиоактивни съединения, тя може да набави целият комплекс от морски витамини, като има повече от 140 витамина, микро- и макроелемента, които помагат за укрепване на организма. Също така има и аминокиселини, които пък помагат за изграждането на протеиновите молекули, които помагат за развитието на силен мускулна система. Защото съгласете се, че ако нашата мускулатура е слаба, ние няма как да може да извършваме определени движения. Също така има и полизахариди, които пък имат положителен ефект върху сърдечно-съдовата дейност, подобряват качеството на кръвта, подобряват изчистването на кръвните съсиреци, особено след COVID, хората, които са преживяли COVID или са вакцинирани против COVID, те имат предпоставка за такива образуване на кръвни съсиреци. Така че всичкото това нещо се съдържа в тези кафяви водорасли ламинария и освен това има алгинати, които пък помагат да се прави този умен детокс на всички нива на нашата клетка. Тоест имаме една цялостна завършена картина, както да се прави детокс, така и да се набавя всичко необходимо за нашата клетка.
Затова, може би, и ламинарията е наречена като царицата на водораслите, защото се оказва пък, че благодарение на изследванията на професор Корзун, ламинарията е абсолютно идентична с нашата кръвна плазма и благодарение на технологиите, които нашата компания развива, ние вече можем да усвояваме на 100% от това кафяво водорасло, защото вече напредването на технологиите успяват да извадят абсолютно всички полезни вещества от ламинарията и ние да можем да ги усвояваме на 100%. Така че това е накратко за ламинарията. Иначе със сигурност на пазара сте срещали различни видове водорасли в различна форма, дали ще е в гелообразна форма, дали ще е в суха форма, в таблетна форма, под формата на салата, като морско зеле в кутии, гелообразна форма, както е в нашата компания Вертера. Но защо точно в гело, защо не в другите форми? Защото когато има химична и термична обработка, голяма част от полезните вещества в това водорасло просто изчезват, докато при нас в Вертера, когато е гелообразна форма, няма химични, няма термични обработки, няма никакви консерванти и за това се усвоява още на ниво език, т.е. още в момента, в който ние хапнем първата лъжица, в момента, в който я сложим на езика, тя започва да работи, да чисти и да набави всичко, което е необходимо за нашия организъм и за това се усвоява в такъв голям процент, докато, както казах, в другите форми се усвояват между 8 и 15%. Защо сме различни от всички останали компании? Защото само компания Вертера разполага с патент, технология, която помага тези кафяви водорасли да се усвояват в над 90%, тъй като е отворена твърдата клетъчна обвивка на ламинарията и извадено е вътреклетъчното съдържимо и ние можем да го усвоим. Тъй като ние не сме преживни животни, нямаме ензима, който бързо и лесно да разгради тази целулоза, която има в самата обвивка на ламинарията. Затова благодарение на технологията ние можем да усвоиме такъв голям процент от тези водорасли, от тези полезни вещества, които се натрупват в ламинарията. Няма друга компания, която до момента да е направила продукции с ламинария на базата на гелова форма. Ние сме единствените до момента. Защо? Защото патента е на компанията, развитието иновациите са само единствено на компанията, т.е. няма външни производители, които да ни правят продуктите и ние след това само да ги опаковаме и да използваме нашето име. Имаме си собствена производствена база, добива на суровини, абсолютно наш на компания Вертера. Изследователския екип е само единствено работи за компания Вертера. Абсолютно разработките на продуктите до крайния продукт, абсолютно всичко е единствено и само патентовано на компанията и за това няма как до момента някой да ни копира. И за това сме и единствените на пазара. Къде се добива нашата суровина? Нашата суровина е 100% екологично чиста. Защо казвам 100% екологично чиста? Защото района на Бяло море, което е на 150 км от Северния полярен кръг, това е Бяло море, не тук нашето близкото, ами горе в Северния полярен кръг. 100% екологично, защото 4 пъти в годината се правят екологични експертизи, които доказват качеството на водата. От друга страна, самото кафяво водорасло ламинария е обгърнато с агар-агар. За тези, които не знаят какво е агар-агара, това е едно слузещо вещество като слузта на охлювите, което е обгърнало ламинарията и е като филтър. Той предпазва ламинарията да попаднат каквито и да е вредни вещества. Всичко, което е вредно, то остава на повърхността върху агар-агара. Агар-агара се използва в сладкарската промишленост за желиране, затова и имаме и гълъбразна форма, защото то не може да се измие, колкото и да се опитва някой да го измие, то няма как да се измие, но когато се отваря тази твърда клетъчна обвивка на ламинарията, то тогава вече този агар-агар не влияе.
Така че абсолютно екологично чисти, ръчно се берат водораслите, за да не се наранява самото водорасло. Има много хубаво, кратко 9-минутно видео, всеки, който иска. То е документално филмче за Соловецкия архипелаг и как се бере ламинарията. Може да поиска от човек, който го е поканил на тази презентация, да го изгледа. Нашите топ лидери Нели и Ники бяха преди няколко години там, също заснеха видео. Сега в следващия месец ще има пак такава експедиция. За хората, които успяха да се класират, ще отидат там. Аз бях една от тях, които се класира, но поради семейни причини няма да мога да отида, но пък ще има хора, които ще отидат, ще донесат нови записи и ще се насладим на мига да видим как се бере ламинарията. Абсолютно ръчно. Тя има коренова система, която се захваща за камъни. Когато се извади ламинарията, тя се реже се корена, връща се обратно в морето, за да не се наруши популацията. Т.е. всичко е абсолютно екологично чисто, така че ние можем да бъдем спокойни за продуктите, които консумираме. Ето я и линията хомеофудове на Вертера. Асортимента е повече от 100 търсени нишови продукти, които помагат на всеки един. Храната е подходяща както за възрастни, така и за бебета, така и за кърмачки, така и за бременни, също така дори и за нашите домашни любимци, кучета, котки. Имаме много резултати в тази посока. Тоест храната може да се приема от абсолютно всеки, няма странични ефекти, няма предозиране, тъй като е органична. Всичко, което е в повече, се изхвърля с отделителната система. Това е не само храна, но това е и козметика, защото съгласете се, че когато си слагате крема на лицето, ако вие не можете да го изядете, по-добре не го слагайте, защото кожата ни е най-големия орган и през кожата всичко влиза в нашето тяло. Така че нашите гел можем да ги ползваме и като козметика, не само като храна. Изчиства и храни нашата клетка. Това е философията на компанията. Имаме я в килообразна форма, имаме под формата на палчета за хора, които пътуват. Също така вече от скоро имаме и в лиофилизирана форма, която помага, когато искаме да отвориме капсулката, да сложим малко вода, да си направим нашата маска или да третираме мястото, където имаме болка. Така че вече имаме и новата технология с лиофилизати. Ето ги и етапите на развитие на компанията. Те са 3 етапа. Компанията стартира през 2005, въпреки че откритието е през 1968 година. През 1986 година самия професор Корзун помага на хиляди хора след трагедията в Чернобил да се изчистят от тези радиоактивни съединения, които попадат в тях. Но старта на компанията е през 2005, когато вече президента на компанията Анатолий Хитров се запознава с професор Корзун и решава, че това откритие трябва да види бял свят, трябва да достигне до повече хора, да помогне на повече хора да бъдат здрави. И така първият етап стартира през 2005, когато е фундаменталната технология, отварянето на клетъчната мембрана на ламинарията. Това е откритието на професор Корзун, което вече е реализирано през 2005 година. От 2005 до 2015, 10 години, само базовия гел на компанията се е предлагал в аптеките и кол-центровете на Русия. Представете си каква е тази храна, след като се съхранява в хладилника, няма консерванти, с 4 месеца срок на годност и е успяла да устои на времето, да се докаже и да получи награда за принос на човешкото здраве. 2015 компанията вече излиза като компания за директни продажби.
и започва вече развитието на нови продукти, нова продуктова линия, вече с вкус. Включват се вече и продуктите за кости и състави с хондроитин, сулфати и глюкозамин. И през 2020 вече стартира втория етап. Втория етап е плазма технологията, която е ензимна хидролиза, благодарение на вече на нашия президент Анатолий Хитров, който завършва след бизнес администрацията, която е завършил в Единбург. След това, когато стартира компания Вертера, започва да учи и биотехнологии. Това е неговия патент. Виждате и номера на патента, който всъщност той, благодарение на тази ProMax технология, достига до още 140 полезни вещества, които помагат да нашата клетка да набави още повече неща, които са полезни. Нови качествени продукти, хомеофудове. Той е патентовал и тази дума, хомеофуд, както казах в началото, това идва от хомеостаза и от фуд храна, така че това е негова дума, патентована, и тепърва много ще се споменава тази дума, защото тя наистина е нещо уникално. И третия етап на развитието на компанията е през 2002 година. Пак е патент на президента на компанията Анатолий Хитров. Това вече е плазма технологията, специализирана биологична храна, която всъщност чрез остатъците от фукозата извлича още един източник, а това е елфукозата, която е открита само единствено в майчината кърма, така че особено децата, които са кърмени много малко, имат проблем с имунната система и често боледуване, дори алергия, точно защото няма този източник на елфукоза. Но тук, благодарение на тази патентована технология, на тази плазма хомеофуд, това нещо много бързо може да се набави. Благодарение на тази нова плазма технология, вече ние можем да усвояваме на 100% тази храна. Разликата е единствено в цвета, защото хлорофила на нашата кръвна плазма е червен, а хлорофила на плазмата на ламинарията е зелен. Иначе абсолютно идентичен и можем да го усвоим вече на 100%. Тоест, ако базовия гел го усвоявахме на 90%, ProMax примерно 95%, то плазма Homeofood го усвояваме на 100%. То го има в ето такива малки палчета 90 грамови, които можем да ги носим с нас дори и в самолета, когато пътуваме. Можем да си носим нашата косметика по всяко време, да си правим маска за коса, маска за лице, локално където имаме нужда. А също така компанията за хората, които не харесват вкуса на водораслите, се е погрижила да го имаме и в лиофилизатна капсулна формула, за да може да го приемаме по-лесно, а и също така да ни е удобно да си го носим дори и в дамските чанти. Какви са преимуществата на продуктите на Вертера? Жива храна, 100% органична, без консерванти, без подобрители, без отцветители, съхранява се в хладилника, тъй като всичките тези неща, които обясних, предразполагат храната да седи в хладилника, така че нашите гелове се съхраняват в хладилника. Усвоява се над 90%, както вече казах, по новата технология вече и 100%, така че над 90% се усвояват. Познат продукт на организма, защото е идентичен с нашето ДНК, т.е. нашата клетка ги приема като храна за своята клетка. Независимо, че ние може да ядеме непрекъснато каквото и да било, то тази храна, която я купуваме от магазините, е храна за нашия стомах и за нашите очи, но въпросът е, че със сигурност не се усвоява в такъв голям процент и не набавя всичко, което ни е необходимо, точно толкова, колкото примерно храната, която приемаме от Вертера. Затова е познат на организма. Ежедневен детокс, защото ние ежедневно
дишаме въздуха, който е запрашен, пиеме водата, която също не е много чиста, знаем на тръбите в какво състояние са. Храната, която приемаме, също е лишена от много полезни вещества, особено голямите вериги магазини, където плодовете се берат и зеленчуците се берат още зелени и зреят в осветителни камери, за да могат да придобият цвета, който е необходим, за да бъдат представени на търговската мрежа. Така че имаме нужда от ежедневен детокс. Също така покрива дефицита на йод, защото ние живееме в държави с недостига на йод, а това също е много важно за нашия организъм, за нашия интелект, за това да бъдем здрави, така че ето още един органичен източник на органичен йод. Има разлика между органичен и неорганичен, защото органичният йод не се предозира, няма странични ефекти, всичко, което ни е необходимо, набавяме точно толкова, колкото ни е необходимо. Удобен за употреба, особено сега вече с палчетата и с лиофилизатите, наистина е достъпен до всеки един от нас, да може да си го носи в ежедневието. И за цената, всеки път хората се интересуват каква е цената. Смятам, че 3,70 лева на ден за здраве е цена, която всеки един може да си позволи, защото по този начин, давайки тази цена на ден, ние набавяме абсолютно всичко, което е необходимо, като витамини, минерали, микро- и макроелементи, омега-3, 6, 9, калций, селен. Абсолютно всичко, което е необходимо за нашата клетка, набавяме и в същото време правиме нашия умен детокс, изчистваме шлаки, токсини, тежки метали, радиоактивни съединения, ракови клетки, абсолютно всичко, което трябва да бъде изчистено от нашия организъм, натрупано с годините, ние можем да го изчистиме. Така че една достъпна цена от 3,70 на ден, смятам, че здравето ни заслужава да бъде почистено нашия организъм. Ето и първата в света детска храна с органичен йод. Повече от една година вече компанията успя да сертифицира и да представи на международния пазар детската храна Smart Kids, която съдържа всичко, което е необходимо за детския организъм, включително и органичен йод. Няма друга компания, която да предлага детска храна с органичен йод. Да, има много пюрета на пазара, различни, но нито една няма съдържание на водорасли и нито една не предлага органичен йод. Благодарение на тази патентована технология и първата в света детска храна с органичен йод, много майки се радват на това децата им да бъдат здрави, да са спокойни, когато ходят на градина, да не се разболяват, да не бъдат хиперактивни, да няма дефицит на внимание, да нямат алергии, да не са непрекъснато с ополчета и дали една седмица да ходят на градина и две седмици да са си в къщи. Също така е много удобно, защото може да се замести едно хранене, а в забързаното ежедневие все повече и повече майки се чудят какво да направят за закуска на детето си или когато ги вземат от градина, какво да им дадат. Ето, така могат да решат своя проблем и да заместят едно хранене, една закуска, вместо да се чудят какво да дадат, дават едно палче Smart Kids и детето набавя всичко, което е необходимо, прави си своя умен детокс и така всички са доволни и щастливи. Имаме вече няколко първи награди и за една година са продадени над 1 милион палчета от детската храна. Имаме много резултати в тази посока. Много родители с радост поделят резултатите от това, че децата спират да се разболяват, че са съсредоточени в училище, че не са хиперактивни, че получават добри оценки, че много бързо започват да запомнят нещата. Така че всичко това е благодарение на балансираното хранене, което има в тези детски храни. Ето и как може да си набавите продуктите
Искате да опитате на продуктите на компанията? Чудесно! Абсолютно безплатно може да получите консултация от човека, който ви е дал линк за тази презентация, да получите 30% отстъпка за всеки един продукт на компанията, а другото, което имаме в момента, до края на месеца, всеки, който желае, може да получи още 20% допълнително отстъпка, т.е. до края на месеца всеки един, който се регистрира, направи своята поръчка, дори и на един продукт, може да получи 50% отстъпка. За хората, които обаче искат да получат по-добри резултати, защото все пак съгласете се, че само с една опаковка няма как да участвате някакви вау резултати, защото то трябва да има време тази храна да изчисти всичко това нещо, което се е натрупало в човешкия организъм. Затова компанията предлага и два стартови пакета. Единият пакет е детокс, а другия стартов пакет е имунопакет, в който има тези вкусни палчета, които може да си ги носите навсякъде. Може да замествате едно хранене, може да заместите закуска, ако имате забързано ежедневие и се чудите какво да обядвате, може да заместите и един обяд с тези палчета. Така че това са двата стартови пакета, които компанията към момента предлага до края на месеца. И също така акцията с освен 30% отстъпка за всеки един, който се е регистрирал в компанията. И тези 30% не са еднократно, тези 30% са всеки път, когато вие решите да правите поръчка в нашата компания, всеки път вие ще получите 30% отстъпка от разликата между цената, която е без регистрация и цената, която е с регистрация. А до края на месеца имаме още 20% допълнителна отстъпка, т.е. до края на месеца всеки един може да направи своята покупка с 50% отстъпка. Лесно ли е да се изгражда бизнес, когато вашите продукти са необходими на всеки и създават нова пазарна ниша? Смятам, че да, лесно е, защото всеки един има нужда да бъде здрав. Всеки един иска да бъде здрав. Всеки един иска да помогне на своите близки и познати да бъдат здрави. Кои хора са подходящи за това да бъдат наши клиенти? Смятам, че цялата планета. Ще ви задам един въпрос, в който да се замислиме. Ако отидем в един ресторант и обстановката е хубава, приятна, идват при нас келнера, идва сервитьора и казва: кажете, какво ще да искате, ето ви менюто, заповядайте, това ви препоръчваме, защото е вкусно и е много пресно. Вие пробвате храната, харесва ви, визията на храната, която ви доставят, ви харесва, приятна ви е за окото, храната е вкусна, отношението на сервитьора към вас е хубаво. След това идва накрая сметката. Виждате една доста добра цена за качеството на храната, за обстановката, която има. И вие си казвате: вау, това е много хубаво, много е вкусно, ще дойдем пак. Предполагам, че ви се е случвало на всеки един. Но не само това. Сигурно сте се замислили: следващия път ще отида с кои си приятели в това заведение, или когато се срещнете с ваши приятели, им предлагате да отидат в това заведение, защото е вкусно, защото е добра цената, обстановката е хубава и сервитьорите са вежливи. Със сигурност ще го предложите. Същото и ако отидете в магазина и видите някоя акция, която е на промоция, и след това я споделите с приятелите си, че къде си в кой си магазин имало нещо изгодно. Но със сигурност нито ресторанта, нито този магазин ще ви дадат някаква отстъпка за това, че вие сте препоръчали нещо. Докато тук нашата компания ще ви даде бонуси за това, че вие сте препоръчали тази храна, за това, че вие сте видяли резултатите от тази храна, защото вие можете да защитите здравето си, защото вие можете да повишите качеството си на живот. И не само на вас, ами на хората на цялата планета. Защото тази храна, която е дадена като дар от природата, тези кафяви морски водорасли,
могат да помогнат на всеки един от нас да бъдем здрави, да подобрим здравето на планетата и да има много по-малко болни по болниците. Така че аз мятам, че всеки един може да бъде наш клиент в компания Вертера. А какви са препоръките за продуктите на Вертера? Може да се изгради голям международен екип, защото тази безплатна регистрация, която всеки един от нас получава, няма ограничение в коя точка на света ще сподели за тази храна и този човек ще реши да я закупи. Имаме 7 клинични изпитания, доказани, че тази храна няма странични ефекти, няма противопоказания, няма пренасищане и можем да се храним цял живот с нея. Имаме абсолютно всички необходими сертификати, както в Европа, така и в Турция, Мексико, Китай, Русия, Сърбия, Северна Македония, много други държави, които не са изброени тук, имат сертификати и всяка една държава, която поиска сертификат, за да може нашите продукти да влезат на нейната територия, компанията без проблеми може да ги издаде благодарение на всичките тези клинични изпитания, които са направени и доказват ползата на нашата храна. Имаме също така и веган сертификат за хората, които са вегани и вегетарианци, хората, които изповядат различни религии, като мюсюлманската религия, има халал сертификат, кашер сертификат за хората, които пък изповядват друга религия. Широка линия на продукти за здраве. Имаме и фитокомплекси, които също така добавят полезни вещества в нашия организъм. Таласотерапия, която можем да си направим дори в домашни условия. Първата в света детска храна с органичен йод. Продуктите на Вертера помагат за нашия ежедневен детокс, за изчистването и храненето на повече от 100 полезни микро- и макроелемента, плюс органичния йод, който в ежедневието все повече и повече излиза като съединение, което е необходимо за жизненно важно съединение, което е нужно за нашия организъм. Абсолютно подходяща за всеки един член от нашето семейство. Както казах, подходящо е за бебета, за кърмачки, за малки деца, за бременни жени, за абсолютно всяка възраст може да се приема нашата храна. Освен, че нашата храна е единствена до момента на пазара в тази си форма и с това водорасло, ние имаме и много добри инструменти, които ни помагат с лекота да достигнем до повече хора и да им дадем информацията, която на тях им е необходима. Просто с един клик ние можем да намерим информацията, която ни трябва и да я дадем на човека, който иска да получи тази информация. За всеки, който се регистрира в компанията му подарява абсолютно безплатно Вертера Global. Това е онлайн сайт, в който има абсолютно цялата информация, както за Вертера, така и за продуктите, така и за бизнеса, актуална информация, всичкото това нещо компанията го актуализира периодично, така че не се налага никой от нас да си прави собствен сайт. Компанията го подарява абсолютно безплатно и го поддържа абсолютно безплатно. Също така имаме и Вертера Бизнес, много работещ инструмент, фония, която помага на хората, които искат да развиват бизнес, стъпка по стъпка да върват по етапите на развитие и да се научат как да изграждат бизнес с нашите екопродукти. Също така имаме и абсолютно безплатно Вертера университет. Знаете, че хората, когато искат да следват по 5-6 години, дават огромни суми за това да следват, докато при нас университетът е абсолютно безплатен, актуализира се непрекъснато, в него има кратки презентации, кратки видеа на всички продукти, има също така и лекции на нашите лекари, които са много полезни, има и
рекламни материали, т.е. всичко, което ни е необходимо за нашето развитие, можем да го намерим в Вертера университет. Той е на разположение 24/7. Когато на нас ни е удобно, колкото искаме време можем да отделим, така че университета е 100% свободен, ние да решиме колко време ще отделиме, за да се развием и да потърсим информацията, която ни е необходима. Също така, абсолютно безплатно, всеки един, който се регистрира в компанията, получава и онлайн магазин, в който непрекъснато се актуализират както продуктите, така и цените, така и различни интересни статии има в онлайн магазина, така че той също ни е подарък от компанията и е много удобно, когато искаме да изпратим информация на някой, да се запознае с продуктите и след това реши да си ги закупи. Влизайки през онлайн магазина, той може да се регистрира под нашия номер и да ползва 30% отстъпка за това, че е направил своята регистрация. Също така имаме и чатбот в Telegram, който много бързо и лесно на 7 езика може да даде информация за нашите продукти и нашия бизнес, кратки видеа, които може да изпращате на хората, за да се запознаят с нашите продукти, с нашия маркетинг план, с нашия начин на работа и много други инструменти, обучения абсолютно безплатни. Имаме готова система NN, която с 8 стъпки да ви преведе през целия бизнес, през всички продукти и да ви даде готовата система, която наистина е изградила много успешни лидери в компанията. Аз съм един от хората, които благодарение на тази система, работейки с нея, постигнах тези високи резултати и работя по нея с хората, които искат в моя екип, за да могат да постигнат и те своите резултати. Съгласете се, че когато вие имате готов инструмент, изпитан от много хора, и той работи, значи ще работи и за вас, а това е една оттъпкана пътека, която вие може да използвате, за да се развиете и да достигнете до високи резултати. Също така имаме и обучителен център за таласо-нутрициология в производствения комплекс, така че имаме възможност да се обучаваме и от най-добрите нутрициолози. Какви са предимствата за партньорството на компания Вертера? Тук няма значение какво ви е образованието, няма значение на каква възраст е, абсолютно безплатна е регистрацията, имаме абсолютно всички онлайн инструменти за рекрутинг, както преди малко ги показах, динамично развиващата се компания, високи технологични продукти, виждате как непрекъснато компанията развива нови технологии, които са все по-добри и по-добри и по-добри, без ограничение от това каква възраст е, какъв опит имате, какви знания, може да нямате никакви познания в областта. Всичкото това нещо, което е направено готово, вие може да се обучите. Също така има и екип от лидери, които да ви помогнат да се развиете и да постигнете вашите цели без ограничение на доходите, с малък начален капитал, даже бих казала и без начален капитал, защото ние това, което инвестираме първоначално е в храната, която ние започваме да консумираме, а когато ние имаме резултати, когато ние сме доволни, ние споделяме с хората започват да ползват и те продуктите, така че инвестицията е толкова, колкото искаме ние да стартираме, да приемаме нашите продукти. Имаме огромна, широка, свободна ниша без ограничение в географските граници, т.е. ние можем да предлагаме нашата храна навсякъде. Тя все още е много непозната в различни държави, така че ние можем да бъдем първите. Там имаме много свободен избор и географски ширини, до които не е достигнала все още Вертера, така че можем да бъдем първите в различните държави и да създадем един глобален мощен екип от партньори в цял свят.
Ето и малко за възнагражденията, които компанията дава. Имаме 5 бонуса по силни възнаграждения като маркетинг план. Може да са само 5, но те са толкова мощни, че показва, че най-щедрия маркетинг план, най-щедрата партньорска програма в индустрията, защото дава повече от 65% от оборота се връща обратно в партньорите. За хората, които партнират в други компании, е хубаво да разберат какъв е процента, който тяхната компания връща към екипите, към партньорите си, защото важно е това да знаете какъв е процента. 5 бонуса, които компанията дава. Нашата компания има 2 маркетинг плана, има класически и бинарен, които са обединени в една хибридна система, т.е. получаваме от една и съща покупка, получаваме бонуси по 2 маркетинг плана, като от класическия маркетинг план получаваме бонусите един път в месеца се начисляват, а пък по бинарния маркетинг план получаваме бонусите във всяка една секунда, когато се получи така наречения цикъл, но за това човека, който ви е поканил на тази презентация, може да ви отговори повече. Бонуса за покана, много силен бонус, защото дава 40% на всеки един, който вие сте регистрирали. Т.е. всеки човек, който вие сте регистрирали и той си прави поръчка, не само първа поръчка, всяка една поръчка, когато този човек си направи, вие ще получавате 40% от неговите точки. Т.е. в този месец той може да направи 3 поръчки, вие ще получите бонус за покана и върху 3 поръчки. 40% върху всяка една поръчка. Може да прави поръчка 10, 15, 20 години. За всяка една поръчка, независимо колко години ще го прави, вие ще получавате винаги тези проценти бонус за покана. Екипният бинарен бонус, това е един много сладък, много хубав бонус. Това е по бинарния маркетинг план. Защо казвам хубав и защо е толкова така на мен ми харесва? Защото в бинарния маркетинг план може да имате хора, които са във вашето бинарно дърво, но тези хора да са регистрирани от вашия спонсор, да ви ги е спуснал тези хора, да ги е подредил под вас и за това, че те се намират отдолу под вас, вие да получавате бонуси. Тоест, това са мигновени бонуси, които компанията изплаща. Следващия бонус е бонус за квалификация. Това са бонусите за малките рангове, за първите 3 ранга. Има фиксирани бонуси, защото те все още не са изградили големи екипи и за да могат да имат едни стабилни доходи, компанията се е погрижила те да имат така наречените месечни заплати. Така че всеки един, който защити своя ранг за определения месец, получава и бонус за квалификация. За хората, които вече са в по-големи рангове, те пък вече имат многостепенен бонус за наставника, което вече е бонус по нивата отдолу по тях. И също така има и още един нов интересен бонус. Това е бустер бонус за брилянта от 3 карата нагоре. Така че имаме много възнаграждаващ маркетинг план и всичкото от това нещо е повече от 65% от оборота на компанията се връща в компанията. За хората, които искат да получат малко повече информация, могат да влезнат в сайта на Business for Home, сайт, който е точно за компании с директни продажби. Там са повече от 750 MLM компании в, мисля, че повече от 50 държави. И през април месец се проведе една анкета за най-доходоносен маркетинг план. И тъй като нашата компания не е от много години, естествено нямаше как да постигнем резултатите, които постигнаха компании, които са с големи от много години. Но въпреки всичко, Вертера успя да се класира на 4-то място от над 750 компании за директни продажби. Но когато се отвориха маркетинговите планове на компаниите, се видя, че всъщност най-възнаграждаващия маркетинг план е на компания Вертера, защото тя връща в екипа си, в партньорите си повече от 65. Те са 65,11% от оборота на компанията се връща обратно в екипа. Така че когато вие решите да си партнирате с някоя компания,
Влезте в сайта, напишете името на компанията и вижте колко процента връща в екипа си, заслужава ли си вашето време, ако искате да изграждате екип и да получавате добри доходи. Как да стартирате бизнес в нашата компания? В нашата компания има 3 начина за стартиране на бизнес. Първият вариант е да бъдете клиенти. Абсолютно безплатно може да се регистрирате от човека, който ви е поканил на тази презентация и да получите количеството, което вие искате с 30% отстъпка, и в момента имате възможност за още 20%, т.е. всеки един клиент може до края на месеца да си направи поръчка и да се възползва от 50% отстъпка. Другия вариант е вече може да бъдете партньор. Клиента не се изисква всеки месец да прави поръчка, на 6 месеца е достатъчно веднъж да направи поръчка, за да може да си запазва номера. След това може хората, които искат да бъдат партньори, да си партнират с компанията, то тогава минималната покупка е общо 20 точки, т.е. това е нашата ежемесечна потребност от храната за нас и за нашето семейство е предостатъчно да си направим тези 20 точки, за да може да имаме нашата активност и да получаваме нашите екипни бонуси, да участваме в някои акции и естествено да се изкачваме по квалификационната стълбица. Така че това са възможностите, които дава партньорството с 20 точки. А когато вече искаме да бъдем лидери, когато вече искаме да изграждаме по-големи екипи, когато искаме да получаваме по-големи бонуси, когато искаме вече да участваме и в пътешествие на компанията, в допълнителни акции на компанията, то тогава ние трябва да имаме общо 40 точки в рамките на месеца, за да може да участваме и в пътешествията дори на компанията. Имаме, както казах, готова система, по която стъпка по стъпка може да стартирате вашия бизнес и с правилната стратегия за 2 месеца може да достигнете до доходи над 500 евро, като нямате ограничение на доходите по нашия маркетинг план. Имате партньорска програма, която бързо да ви доведе до финансови резултати. Имате ежеминутно начисляване на възнагражденията. Може всеки ден да си теглите вашите бонуси. Т.е. нямате никакви ограничения, както в финансово изражение, така и в това да се развивате в всяка точка на света. Една много хубава ежемесечна промоция, която компанията дава. Тук няма значение дали ще бъдете партньор на компанията или ще бъдете лидер на компанията. Достатъчно е да изпълните условията. Те са много лесни. Вие да имате вашата лична активност от 20 точки и да помогнете на хората от вашия екип в рамките на един месец да направят 220 точки. Когато тези 220 точки се направят в рамките на един месец, вие вече участвате в този клуб 220 и получавате гарантирани подаръци, които са на стойност над 200 евро. Също така участвате и в томбола за спечелване на един от най-новите телефони или Samsung или iPhone, в зависимост от промоцията в месеца. И за тези, които 4 поредни месеца поддържат, участват в тази промоция, класират се за тази промоция, на големи събития като рожден ден на компанията, получават вече и значка, която показва, че те имат хора, на които са помогнали да бъдат здрави, да си закупват тази храна и да постигнат тези 220 точки. Така че това е, бих казала, първото стъпало за хората, които искат след това да постигат ранове и да изграждат екипа. Екипи е много добра промоция и има много хубави гарантирани подаръци с продукти от компанията, така че това е ежемесечната промоция Клуб 220. Условията за сътрудничество в нашата компания са много лесни. Не трябва да имате никакво образование, не трябва да имате никакъв трудов стаж. Това за нас е без значение. Достатъчно да имате интернет, може да бъдете във всяка точка на света.
Компанията се грижи за логистиката, всичко се прави онлайн, така че може да го направите от всяка точка на света, достатъчно да имате интернет. Можете да бъдете да ги ползвате като допълнителни доходи да си изкарвате, може да го направите и като ваш основен доход онлайн и офлайн. Нямате абсолютно никакви ограничения и стартовия капитал е горе-долу около 120-150 лева, като това е инвестиция в вашето здраве, т.е. това не са пари, които ги давате за да стартирате, а това са продукти, пари, които давате за вашите продукти, които вие започвате да ядете, виждате резултата, почвате да споделяте, т.е. ние ставаме продукт на продукта, когато вече сме се хранили с тази храна. Какво да направим? Поискайте от човека, който ви е поканил на тази презентация, линк за безплатна регистрация, за да може да се регистрирате, да направите консултация и да вземете решение какво искате да си закупите и как искате да стартирате в компанията. Ние го направихме, направете го и вие и получете още преимущества, защото компанията не свършва до тук, изненадите продължават и нататъка. Посетихме 9 държави, 9 различни страни по програмата за пътешествие. Компанията всяка година организира такива пътешествия. Миналата година, октомври месец, последното пътешествие беше в Оман. Аз имах удоволствието да бъда на това пътешествие. Искам да ви кажа, че усещането е уникално, да бъдете с успешни хора, да бъдете сред лидерите, да имате лидерски обучения, които се правят, да бъдете на екзотични места, които ви зареждат наистина. Тези пътешествия, които организира компанията, са незабравими. Такова пътешествие организира и в момента. Това ще е брилянтния бриз на Сейшелските острови, едно райско кътче. Условията за класиране в това пътешествие от януари до август, да изпълним условията, като условията са брилянт в рамките на 6 месеца или 45 000 точки с натрупване в слабия крак в бинара. Никога не е късно, аз го казвам от собствен опит, когато беше промоцията за Оман, когато видях какви са изискванията, си казах в първи момент, вау, това са много точки, как аз не бих могла да ги събера. Но в един момент, когато силно го желаеш, се случиха така нещата, че се появиха правилните хора в екипа ми, постигнах изискванията, изпълних условията, които бяха необходими и аз се класирах за Оман. Така че нищо, че сега стартирате, имате още един месец, абсолютно всичко е възможно в нашата компания, с нашия маркетинг план, с нашите продукти, абсолютно всичко е възможно, дори и за един месец да ги постигнете тези резултати. Когато нашата мисия е да помагаме на хората да бъдат здрави, тези точки, тези условия наистина са просто капка в морето. Какви са предимствата и защо да бъдете част от нашия екип? Присъединете се към най-успешния екип с най-щастливите хора. Най-бързо развиващия се екип в Европа е нашия екип, екипа на NN, на нашите топ лидери Нели и Ники. При нас е весело, ние сме усмихнати, ние сме забавни, имаме всички инструменти, с които можем да работим с лекота, с удоволствие. А какво по-хубаво, когато видите един усмихнат човек и ви благодари, че благодарение на вашата информация той е здрав и е помогнал на близките си да нямат болка и да са щастливи, че са здрави. Смятам, че това е безценно нещо. Освен това, ние организираме и събития, които да помогнат на хората да се запознаят. Какви са хората в тази компания, какви са нашите лидери, какви са нашите партньори, да направим среща, да научим нови неща,
Затова на 9 септември в 11 часа в парк хотел Москва в София ще се състои поредната стартова академия, която ще бъде водена от нашите топ лидери Николай Христов и Нели Петрова. Те са с най-големия ранг в Европа. Те са червени брилянти 6 карата и амбасадори на холдинга. Така че ние ще черпим от енергията, от знанията на нашите топ лидери на 9 септември в 11 часа, така че може да поканите ваши приятели и познати да дойдат, може самите вие да дойдете в София, за да може да усетите атмосферата на компанията и да научите много интересни неща за самата компания, за начина на работа и за самите продукти. Освен това, стартира от този месец, стартира и новите квалификационни месеци за Лидерската академия. 2 пъти в годината нашите топ лидери Нели и Ники ние организират такива лидерски академии, на които имаме специални обучения, които иначе струват много скъпо, но нашите топ лидери непрекъснато се обучават от най-добрите в световен мащаб и след това предават своите знания на нас, които ние да ги предадем по екипите, така че всеки, който иска, има възможност сега да започне да се включи в тази лидерска академия. Условията за квалификация в тази лидерска академия са месец юли, август и септември, един от тези 3 месеца, да постигнем ранг Рубин и по-висок, т.е. за 3 месеца, в рамките на 3 месеца, един от тези 3 месеца да имаме ранг Рубин и всеки месец да имаме своята активност от 20 лични точки в рамките на 3 месеца. Това е нещо, което е доста постижимо, така че не е висока летва за хората, които искат да помагат на другите хора и искат да изграждат бизнес. Това е просто едни много минимални условия, които можем да покрием, за да бъдем на такива скъпи и уникални обучения, които правят нашите топ лидери. Ами, какво да направим? Ами, поискайте от човека, който ви е поканил на тази презентация, линк за безплатна регистрация, вземете си продукта, пробвайте го и решете дали искате да бъдете само клиент или искате да развивате екип от хора, които да помагат на други хора да бъдат здрави. Успех! Човек получава точно толкова, колкото си позволи да има. Благодаря за отделеното време и лека вечер! Благодаря много. Лека вечер. Благодаря за прекрасната днес уникална.